Здравейте, приятели! Вие сте с блога на nikofree.bg. Блог, който е посветен изцяло на това да помага на хората да спират цигарите. Моето име е Ваньо Каменов и за тези, които не знаят, аз съм човек, който стои зад публикациите в този сайт и аз се занимавам с това да помагам на хората да спират цигарите. Толкова е просто. Вече от почти година успяхме да направим 80 постинга и много хора от известно време насам ми задават въпроса: добре, защо го правиш това нещо? Защо кипиш, гориш, даваш толкова енергия и толкова сила и от личното си време хъбиш за това нещо? Този въпрос не е толкова лесен за отговаряне, защото мотивацията ми е много сложна за цялото това нещо. Първото нещо, и безотказно винаги съм отговарял по абсолютно един и същ начин, и това е, че мен просто адски много ми харесва да го правя. Това е едно от малкото неща в живота, които разбирам, и е чудесно, че мога с него да бъда полезен на хората. От друга страна, този сайт вече се развива почти година. Аз внимателно следя статистиките и забелязвам нещо много интересно и нещо много важно за мен. Множество хора идват на сайта, четат, гледат една-две странички и си отиват, т.е. събират информация, информират се, става им интересно, позачитат една-две странички и си тръгват. Но има една група хора, заради които всъщност този сайт е направен. Тази група хора, това са хора, които четат редовно, това са хора, които са абонирани за мейл курса, абонирани са за нюзлетерите, хора, които са изчели абсолютно всичко, хора, които след това са свързали с мен, поискали са помощ. Тези хора са наистина тези, които искат да откажат цигарите. И те се нуждаят в по-голяма степен от повече информация, от по-специализирана информация. Те се нуждаят от нещо, което сайта до този момент не го дава в такава задълбоченост, защото по принцип сайта в момента е насочен към общата аудитория. Там, където може да се получи информация за проблема за спиране на цигарите, за това как да го направиш. Но като цяло специализираната информация за това как да го направиш, как точно да постигнеш целите си, до сега беше единствено ограничена в личните консултации. По този начин обаче, предложена информацията, хората не успяваха да получат необходимото ниво на сигурност в това, което те правят, и не могат да получат необходимото ниво на доверие, което се изисква, за да направиш нещо толкова важно в живота си. Тоест, моето желание от тук нататък е така да развия сайта, че хората да получат още по-голямо доверие в мен. И то не всички хора по света и всички хора, които влизат на сайта, а точно тези, които наистина искат да откажат цигарите. И какво измислих? Измислих следното нещо. За да можем наистина да отсеем хората, които наистина искат да се справят с този проблем, искат да се откажат от цигарите, да спрат цигарите и да го направят това по моя начин, защото моя начин е наистина един изключително лесен за изпълнение и изключително ефективен начин за спиране на цигарите. Тези хора съм предвидил в следващите няколко седмици да разработя една опция на сайта, така че те да получат допълнителна информация. Как ще стане това? Ще въведа регистрация в сайта. Тя ще бъде абсолютно безплатна за сега. Всеки, който иска да получи достъп до специализирана информация, до специализирани курсове, от промоционално участие в каквито и да било продукти от тук насетне, все повече и повече информация, която ще се дава, изключително специализирана в насоката на хората, които наистина я търсят. Това са пак тези хора, които искат да спрат цигарите. Там ще има повече информация. Когато се регистрираш, ще имаш достъп до повече информация. Предвидел съм да направя видеокурсове, ще направя блог, ще направя форум, където всички проблеми да се обсъждат, където аз лично ще мога спокойно да отговарям на всички, без да се опасявам, че на някой натрапва моята помощ.
във форума и тези, които са се регистрирали, съм сигурен, че ще има само такива хора, които наистина се нуждаят от помощ, които наистина са се доверили, които наистина искат да направят това страхотно нещо, да спрат цигарите, да си подарят това страхотно нещо, тази свобода. За всички останали, които просто искат да се информират, искат да получат малко повече знания по различни въпроси и така нататък, секцията, която е абсолютно със свободен достъп, без никаква регистрация, си остава. Тя си остава във вида, в който е в момента. Там ще има всичките безплатни курсове, там ще има регистрация за мейлите, там ще има съвсем основни неща, както и ще има, разбира се, постинги и някои дребни видеоматериали, които ще подпомагат на хората да знаят какво изпускат в частта, в която биха могли да имат повече достъп. Тоест, в тази част, в която биха могли да се регистрират. Това е, което съм решил да направя в този сайт. Вие сами, като мои клиенти, като хора, които са ми се доверили или пък все още не са ми се доверили, ще прецените дали това е удачно и дали това, което искам да направя, е смислено. Но нещата отиват в тази посока и това е начинът, по който искам да ви го кажа. Ще има регистрация, тя ще бъде безплатна, ще има повече достъп до по-специализирана информация, а всичко останало, което е било безплатно и със свободен достъп без регистрация, както е било до сега, то ще си остане такова, като там също ще се добавят допълнителни материали и няколко други дребни видеа и така нататък. Всичко това ви го казвам с цел да не помислите, че аз съм решил да занемаря тази част на сайта, която е без регистрация. Искам да ви кажа, че аз продължавам и няма да спра да правя това, което ми харесва. Това е едно мое хоби, в което аз най-после успях да му се отдам и съм абсолютно щастлив от това, което правя. Това е от мен.